Този препарат Cordyceps Nano Silver, при децата аз го ползвам в двете форми. Едната форма е за гърло и другата форма е за нос. Какво се прави? Пръскаме преди училище в носа от Cordyceps Nano Silver за нос. Да припомним, че когато пръскаме всички видове шпрейове, винаги е на кръс. В носа лява ноздра с дясна ръка, дясна ноздра с лява ръка. Идеята е да е така. И по същият начин и за гърлото. Тогава ние обливаме както трябва нашето гърло. Какво се случва? Отиват децата на училище. Това става и за възрастни, които са в колектив. Отиват на училище, те се срещат с други деца. Кихат, кашлят, затворена класна стая. Всички тези микроби къде отиват? В гърлото и в носа. Обаче, когато сме сложили Cordyceps, среброто какво прави? Той ги претрепва, дистанцира се от организма и когато се върни детето или възрастния от училище или от работа, наново трак в носа, в гърлото и ефектът е уникален. Защо? Защото ние не позволяваме да се увеличи микробното число или вирусното число на единица обем на лигавицата. Оттам идва голямата полза. Просто и елементарно. Също Cordyceps-а и за гърло и за нос горещо го препоръчвам при диабетици. При хора, които често боледуват, за да намалиме тяхното боледуване. Естествено с инфлуцит, разбира се, и шосферова сол номер 3.